след като от много трудна позиция Билал Барива в крайна сметка успя да намери начин, по който да изпрати изстрел към вратата на пловдивчани. Филип Кръстев и той търси пространство за това! Какво попадение! Истински шедьовър от Филип Кръстев в 32-та минута. И за втори път в хода на този двубой Левски излиза напред в резултата 2-1 за сините. А от стадион Георги Аспарухов, уважаеми зрители, ние наблюдаваме един истински спектакъл. Нямахме възможност дори да се върнем към гредата, която оцели Билал Бари преди броени секунди. Заради това шеметно изпълнение от Филип Кръстев. И вероятно някъде тук намираме отговора на въпроса, защо Станимир Стоилов толкова настойчиво искаше този футболист в състава си през пролетта. Дебют със синята фланелка в официален двубой за Филип Кръстев, гарниран и с попадение. И то какво? При по-малко от едно полувреме игра. Локомотив Пловдив не успя да усети от комфорта на равенството в момент, в който бе останал с човек по-малко. Но Александър Дунчев се умя да се върне обратно в двубоя. Само 2 минути по-късно обаче. Левски за втори